Здравейте, хора! Днес ще играем Dead Zone. Ще да бъдем Dead Zone. И... само да ми зареди. Ще играем на Zone. Извинете, че играят Facebook. Вот. Търсим за игра. Така. Извинете, че игра от компа. Добре, значи ще играем на Dead. И ще играем от Facebook. Да. Вот отговорите на знаете, че още може да се минути. Нека го не зареди, ще почва да играем на Гариго. Ще падне валял сега да играем на Гариго. Но значи ще играем първо Гариго и после Dead Zone. За видеото на ладно. Свикнем, може да чувам тревелото. Така, няма да дам никакъв ник. Ой, къде ми скина? Мега. Ела, не е признанила. На Гаригото не е най-яката игра, но става все пак. В момента искам да кажа на всички, които гледат YouTube. Скоро, ако събера 32 абоната, 30 и няколко, ще стримвам на GTA 5, на всякакви игри. Но само да имам абонатите. И искам да се абонирате за мен, моля ви, да лайкнете клипа. Знам, че от доста време не съм качвал нов клип. Да видите, днес ще кача този клип. И така, ще играем всякакви други игри. Само да намерим тия абонати. Моля ви се, абонирайте се на и не знам къде разят клиповете, лайквайте. И да, ще се опитам да направя 600 скоро, но не знам, ще мога ли. Ела ми, един канал. Не знам за тия, които играят тегари, не забелязвате ли, че това за някакви ботове нещо се има атакват. Уй, няма. Аре, да малко размене. Искам се да помоля да в коментарите долу да давате примерно някаква програма за снимане. В момента има Bandicam, не знам, знаете ли такава кракната версия. Ето снимам с OBS, но не мисля дълго да снимам с OBS, защото не мога да снимам примерно мъта и всякакви други. Заради това искам да ми давате някакви програми за снимане. Няма. О, трябва да ме издадат. Ой! И да. За да мога да снимам на саунд, мъта и всякакви FIFA, мифа. Всякакви други. Но в момента ще спомням се кача клипа да
Snimam na Bandicam da video kao kakva verzija. И нали, който иска да снимам с мене или просто нали да снимам и да стримваме, да ни изпрати канала в Skype, Бенедона 2004. Няма, гост. Е, тук вече го залазих много яко. Гледайте коста. Не горе налазя. Не. Не към тия бомби, не. Не говорех на тебе, пак. Мисля да клипът още дълъг. За да е около 10-15 минути. Хем да ни бавя времето и какво други. Аре, само още 75 ми остава до 600 скоро. Аре, мани се от мене, бе, какво ще кажеш? Не знам ако сте гледали и сте се абонирали за XX, за FireBG, XX, за FireBG. Видях, че снимахме на Майнкрафт. Може днеска да снимам също на Майнкрафт. Да, Soloplex, там не знам, знаете, ще затворя Team Skyward, само по двама. Как казвам, абонирайте се, харесайте клипа. И да. И ако искате да снимате с мене, скапане Бенедона 2004, почти винаги съм на линия. Ай, дигна съм глупав дом. Само че като сте голям балон, сте голям балон не трябва да спирате тия зелените. Аре, ще вземам. Сега той ще натръгне спейса и ще ме изде. Yes, 600! Да! Айде бе, Рони, лами! О, не трябва да прави това, не трябваше! Айде, затапиха на тука. Ела! Ай! Ура! Изяда го на победа. Ще запрям да вляза в чина. И така като ме убият, ще започвам да играем в Dead Zone. Ау! Yes, бе! 10 лева, май! Още малко трябва 10 лева. Така, ето. Почваме да играем в Dead Zone. Също да покультура. Ето, десничката. Мисля да е около
Айшничи. И тут за контрол. Ще изиграем 2 мача на за контрол, 2 дит мач. И мисля да покачвам. Бре, защо бе? Както виждате, и да ще играем явно 9 мача. Явно за и яко. Готово. Тръгваме. И започваме. Малко не съм добър, но нито съм много добър, нито съм много средно. Вот, как ти? Това е доста странно. Странно. Както нали казвам, не съм много силен. Нито слаб. Елан, аре бе! Аз... Добре, аз нали го решава. What the fuck? Това е доста странно. Кой скъса Елан? Чили бе? Един кил да повярвайте. Ей, къде си бе? Емри. Много малко останах. Няколко километра трябва да се единя нагоре. Но ги няма и достатъчно време. Дядо ми бе! Дядо ми! Трябва малко кръв. И разко се издигаме нагоре. Доста добре. И още един кил. Не бе! Много мразите зад мене, ако ме изчака. Нищо. Аде някой да ми роди. Не роди. Някой ме знае. Ще някой има. Езе! Последните секунди, както бяхте, го убих. И следването нямах толкова време, както бяхте 2 минути нещо. Влязах, нямах много време. Така, сега ще играем на контрол. Ако заради. Да ме повярвайте, заради. Защо съм сини? Защо? Скоро червени, сигурно съм на червени. Те са превзели на 2 бази. Направо чудесно. Натискайте английското Q. Яде. Виждате, за сега примерно нямам патрони. Да, превзели. Не.
Беше много рисковано, но и много опасно. Добре, нищо контролът ми не е работа. Както ви казах, не съм много силен, нито слаб. Нямам търпение да има 12 лева и да вземе такава машина. Не знам за тия, които играят Team Fortress, също тя е подобна на идиотина. Вау! Това беше много рисковано и много гадно. Ако не имам Big Boy, но това е резервен случай. Ади бе! Убих това, нали? Вау, има доста хакери. О, може да отбор на iPhone. Добре, бе! What? В същия момент той е син. И в същия момент е червен. Вау, това нещо е много бъдното. Скоро, както знаете, ще пробваме с OBS да снимам на тази. Но ако не стане с OBS, ще стига Bandicam на някакси кракната версия. Ще клипнем. И ето така. Там някога. О! Не! Добре, това беше преизиграно откъде? Фък. Не! О, не. Не, както видяхте, нямах шанс да взема нито хил, нито оръжия. Голяма залация става с нашия тим. Аре, нищо не бачка контрол. Аре, тук, мъни са от тук да ме убият. Не. Не! Добре, тост! Някой няма да го убие. За да играя в Tyrannosaurus контрол и след един матч и да го приключи. Нямам. По-дата група. Поне ви опнах на един от нашия отбор. Не, бе, бомба!
Същия мега мен не го убива, после как ме. Вау. Много пъгава игра. Наистина пъгава. Няма, там ще да вземи. Али, тук приземат направо. Ние сме страхотни. Ливе, няма да презимаш там базата. Няма се върнем базата. Върнем се базата. И мисля, че се върнем базата. Аре, по-бързо, yes. О, както видите, гледайте колко голяма група идва към нас. Да ни атаква, много гадно. Ау, не. Не. Това не трябва да се случи. Нищо зарежи. Заравно ще няма да видим леки. Колко стана клипа. О, много време стана. Така. За контрол намерих сега един матч. И намерим. Много да е хубав малко. Сори за чакането. Не, мисля да изрязвам контрол и да приключвам клипа, защото е много. И да. О, това мап си го начистах и... Да, и, къде бе? Ой! Ду. Да. Не бе, подлица. Аре, оръжите се за... Ами, много броите се тия, бе. Дома, свърши. Сте прости, бе. Много просто ме направиха. Никой не пази, всички тук там. Була, да го убил. Всеки малко. Изгледам, дед нещо. И после ако може да се обясна. Мата, удоволствие ще няма удоволствие. И че на къде си запътил. Да. Много гадни хакери има. Пък няма беся. Не искам да бъда честен. Само си играя за съвладение и да. Оля, бе, то спът няма. Убий, бе! Аз тъпо направя. Кем? Защото като е задължи игра толкова. Не съм против. Ето иска, че са зло да става.
Hai să am aici cam. Deci să cred că... Ui, e tu! Mare vre! Acredito după aia care să crești, se crește. Ne-a dat spam, spam. Bre, că și ce? Nu, Victoria. Nici nu vă pe asta. Ajunge! Spero che devo bene. Da, ci c'era una cosa che mi succede, neanche. Oggi sasa tu git movie. What the fuck? Viděli plný hacker. Traum virtual. Dale. Toma. E acho que segue não já postou para tá. E там зero петучок клипа. И друзья, пичуе абонирайте, ако ви харесал клипа, лайкнете го и да.